Гарантирам, че нямаш толкова добри обувки. Здравейте, приятели, аз съм Веско и днес ще си поговорим за едни обувки, които са истински огън. А именно този ден колаборация между Supreme и Nike. Започваме отдолу. Виждаме много висококачествен черен велюр. Този бокс е изработен от плат, това означава, че няма да се кризва. А връзките, те са нормалните за Nike SB, но виждаме един много красив детайл на Supreme. Виждаме, че почти цялата обувка е изработена от плат. Този плат е по идеята на графит дизайнера Рамелзи. А можеш ли познаеш каква е цената на обувките? Знаеш ли, че този специален дънк идва заедно с един так на Supreme Nike, на който пише лого от Famous? Ако някой ден се добере с този чифт, би ли го носил заедно с тага? Напиши долу в коментарите. Езикът е много изчистен и на него пише Nike SB и Supreme. Обувките също така идват с бели връзки, но според мен черните са по-добре избор за носене. Обувките имат червени стрелки на Supreme, но по-важно за мен е да знам как изглеждат на крак. Просто скандално с черните или с белите чорапи на нашия бранд бихте ги носили. Ако искате да се здобиете с нещо наистина ценно и оригинално, можете да го направите като посетите нашия website streetwearclub.bg. Там ще намерите този модел и още много други. Също така и нашите чорапи. Последете ни за още ревюта.